През тези 20 дена се срещах с много хора от различни религии, изповедания, различни партии, различни виждания. Стигнах до извода, че в Бузлуград има няколко основни проблема, които трябва да бъдат решени. Един от тях е водоснабдяването на селото. Не може в 21 век село от градски тип да нямаме вода, да живеем по начин като африканските държави, където наистина водата е ценна, а ние имаме и не можем да я ценим. Затова съм предприел първата стъпка, която да направя, е да изисквам от шефовете на ВиК Казанлък и ВиК Стара Загора да направят всичко възможно да настъпи промяна. Тази промяна зависи само от инвестициите, които ще бъдат вложени в населеното място. За това съм си поставил, съм проучил въпроса и съм направил някои изчисления, които мисля, че ще доведат до резултат, защото когато човек представи точните и ясни аргументи, за да поиска нещо, малко или много, то му се дава. Ако не му се даде, съм предвидел и крайни мерки, към които няма да се откажа и ще действам до последно. Значи, след разговорите с директорите във ВиК, в момента населеното място изразходва между 10 и 12 хиляди кубика вода на месец. Ние сме център на 4 села. Средногорово, Горно Черковище, Розово и Бузлуград. Не съм очаквал, че може да има толкова голям наплив на желаещи, говоря, да направят голяма, заредена аптека. Не говоря за някаква дрогерия, която да обслужва с рецептурни книжки, да обслужва клиентите и като дойде клиента, не да го връща, защото няма лекарства, или утре или следващия ден ще го достави, а всичко да има на разположение, както в аптеките в Казанлък. Разписанието на автобусите в община Казанлък, след като автобусите станали общински, защото електрическите ще са общински, разписанието малко или много се определя от предложението на кмета на населеното място. Спирките ще бъдат за вас и за всички граждани и идеята ми е автобуса да не спира на селото, автобуса да се движи, да минава покрай дома, площада на горния квартал, детската градина и да слиза до съвета. Да има две спирки, които хората от горните квартали да минават покрай тях. Всички паркови да бъдат направени с напоителна система, защото не може да изградиш паркови, цветя, дървета, градини, без да има напоителна система. Господин Белев е изградил някаква напоителна система, аз минах, видях я. Мисля, че може от тук да спестим средства, защото напоителната система, ако се надуи, ще се разбере къде са и останалите изводи и да я ползваме тази система и с по-малко средства, а тези средства, които останат, да отидат за друго предназначение и така да им спестим средства. Изграждане на нови детски площадки с фитнес уреди в източните и западния квартал. Това, което чета, е от програмата на госпожа Стоянова за нашето село. Това е нейно обещание за наш гражданите. Това не е от бюджета на селото. Това е от бюджета на общината. Така. Възстановяване на стадиона за футболни срещи, за което останах много приятно изненадан. Вече говорихме за водопровода и тя го е включила в системата. Имаме два каптажа, които са единия от 500 кубика, другия от 700 кубика, а вода в населеното място няма. Единия каптаж не се ползва, има АК-16 за него, има някакви неуредици, ще ги проучим отново, но мисля, че проблема не е в каптажа, проблема е в системата, водопроводната ни система остарява вече на повече от 70
80 години. 56-та година е правена водопроводна